От града е родом бай Филчо без докачението. Заслужил съм кай. Попорник съм, опълченец, комида съм перво качество и т.н. На шипка Балкан кай. Ей, тия ръце, видиш ли ги? Камъни са търкаляли колкото черковник обета и букова шума яла три дини та оста. Не ме гледай без докачение, като петел бобено зърно. Човек на мястото съм аз. Ама признателност няма на този свят. Почет и награда няма без докачение. Служих в общината, вика, 19 години, 3 месеца и 8 дена и ме уволниха, че не мога да карам една гальота. Не за кражба и лъжа, а в интереса на службата, значи. Параграфно ме уволниха. Хайде, умря ми и бабата без докачение. Останахме двама с дъщерята Конка от дядови, дорде не речеш, в една стайчка. Ама нали къщата ни е близо до казармата, край нас час по час шврък-брък войници, шврък-брък унтофицери. Не щеш ли един ден се прибирам къщи, тук Конка, там Конка, а тя, без докачение, пристанала на ваш дойчина старшията. Оженихме ги, бе, венчахме ги петъчен ден без докачение, ама не се минаха и 3 месеца и него го уволниха параграфно и дойдоха, както знаеш, с Конка в село да живеят. Щом се дигнаха те и шулята ми изпъди от дядовата къща и аз тук там, че при тях на село. Мъчно ми е малко без докачение, не съм човек на село, ама като няма признателност, почет и награда като няма, ще се кара. Няма как. Тъй си ходи на своя воли селото бай Филчо без докачението и работа не похваща. Мята броеницата насам натам и где двама, той трети. По цял ден из кафенетата, в лазаджиниците, при ковачите или около общината се върти и се гледа кьорово да падне. Види ли да речем, че хаджи Дончо си опекал месце и седнал да обядва на тезгяка? Ще заскимти около него като малко кученце, ще запримляска и ще рече: Хаджи ефенди, без докачение, ама ще си посегна една мръвчица да се смърся и аз с такова нещо. И като лапне едно парче, оближа се и добави: Тю, такъв кебаб съм ял едно време в Кишиньов, когато ни обличаха да тръгнем доброволци. Чудна работа! Пак ще го опитам без докачение. Браво си! Сега и по едно винце да има отгоре, да го полее човек. Тука ли си, пенкене? Седнат ли другоселци да се почерпят в кръчмата, той ще се усуча около тях, ще се намести и ще започне тихичко, за да не чуе някой от нашите. Други хора сте ви и не мязате на тукашните. Юнаци сте ви и патриоти, без докачение. Ходили сте и свят сте видели и 2 лева да имате, ще ги спиете тъй, толерантно и с компания. И имате уважението, значи, на народните хора. Хай на здравичка! Като срещне някоя жена, че се връща с хлебната дъска от фурната, ще се ухили като нова месечина на среща и ще каже: Пресни питки ли носиш, булка? За червенички, престърганички с нощче отгоре. Хи-хи-хи! И моята бабичка, Бог да я прости, ми месеше през ден едно време. Ама сега си рак, чужда къща, без докачение. Въздъхва дълбоко след това, приближава се още по-близо до жената и тя му отчупи един краешник. Друг път ще се пробихне още отдалеч. Охо! Я гледай берекет! Я гледай чудо! И аз на времето бях посял в дядовия двор една ябълка и по 2 коша даваше на добра година. Ама нали шурята без докачение излезе цяло магаре. Изпъди ми, зърно не ми праща. Кара Стоянка е моята възкиселичка. Вашите киселеят ли или са от сладките? Тъй си живее бай Филчо и дават му хората туйцък, онуйцък, нали е народен човек, комита. През онази есен, когато освещаваха паметника на шипка Балкан, се замъкнахме и ние цялото село го речи с жените и дечурлигата. Пръснахме се един насам, друг нататък и се изгубихме с навалицата. Като свърши молебенът и парадът, на нас народа, значи,
ни дадоха по един плик с малко хляб и сирене, а големците и опълченците бяха поканени на отделна трапеза, съответно с порциите му, с почерпката му и тям подобни. Първо време гледам наш Филчо, облечен с бозовата си куртка, останал от службата му в общината още, пъхнал крачелите на панталона в чорапите си, надял един голям калпак, а на гърдите му се мандахерца, медал от независимостта. Запършил синът му майчин мустаци, стъпва на кокорчен като същински комита и право към трапезата. Доближи до масите, спря се, огледа, души като сватбарски котараки, аха-ха, да седне. Тъкмо посядаше за стол и един едър, побелял и с много ордени по гърдите поборник, се изправи пред него, загледа го, загледа лицемерно, па му грабна рунтавия калпак и го тупна в земята. Бай Филчо хъката мъката и нищо не можа да рече. Защо го закачате, човечеца, думам? Нали, той се е бил за майка България, нали, опълченец има право, както всички. Какъв опълченец? Сукин син! Кумшия ми беше в града, пушка не е видял в живота си. И брикчия, скатина такая, че им е дало качел отгоре. И като дигна бастуна изрева, марш, марш от тука! Ама, бай Григоре, аз без докачение вода такова, вода съм носил на юнаците при Шейново такова. Носил си вода на майка си да си пее гащите, гарга с гарга, дето има леш и ти все там. Не минава ни корбан, ни задушница, ни трапеза без тебе. Махай се от тука! Бай Филчо изсвъпла нещо, наведе се, взе калпака, обърса го с лакът и заситни надолу към гората. Не изминали стотина метра, извърна се и като видя, че опълченецът вече е седнал, наху пак големия калпак, върна се назад и пристъпайки тежко и важно, поизбиколи. Настани се на един стол на противоположната страна на трапезата, грабна една лъжица и бързо и лакомо за сърба насипаната вече чорба.